Преди по-малко от час стана ясно, че една новина, която беше дълго време отричана от българското правителство, вече е факт, а именно, че българската държава ще подари незнайно каква сума, но между милиард и милиард и 200 милиона лева за Украйна. Това ще бъде безвъзмезден и безлихвен кредит, който, както стана ясно от протоколите на заседанието, което е приключило късно тази вечер, ще бъде възстановен при две условия. Първото условие е, когато Русия плати репарации за Украйна, след като загуби войната. И второто условие, ако това нещо не се случи, когато Европейският съюз пък конфискува незаконно замразените руски активи в момента в Euroclear в Белгия. И двете неща няма как да се случат. Първо, защото фашистка Украйна губи войната в момента и той я губи с ужасяващи темпове. Втората причина, поради която няма да се случи, е това, че Белгия отказва и няма да спре да отказва да се пипат замразените руски активи, защото това означава финансова катастрофа не само за Белгия, но и за целия Европейски съюз и за шиткоин зоната, в която ще ни набутат на сила и незаконно след 1 януари. Ето защо ние от ВЪЗРАЖДАНЕ питаме: кой точно упълномощи падналото правителство, което в момента не представлява никого освен собственика си Пеевски и политическия пенсионер Борисов, кой точно упълномощи падналото правителство да направи този ход? То не представлява никого, освен тук един провикващ се леко нетрезвен, както винаги, депутат. Ето това е причината, поради която ние искаме да зададем следния въпрос: кой ще плаща тези пари? Защото заемът е подарък. И тези пари на практика ще бъдат подарени от българския народ на фашистка Украйна, която, както знаем, е потънала изцяло в корупция. И това не го казваме ние от ВЪЗРАЖДАНЕ, това го казват представители на тяхната собствена антикорупционна администрация. Каза го, между другото, и президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп. Колеги, моля тишина в залата. Господин Пейков, моля ви да запазите тишина. Колеги, нека да чуваме декларацията от сега. Интересното е, че когато говорим за запазването на правата на българския народ, когато говорим за финансовата дисциплина в нашата страна, когато говорим за това, че не бива да се подаряват пари, при това на корумпирани, на фашистски режими, винаги ще се намери някой депутат от ПП да почне да недоволства. Вижте, ние сме български народни представители. Трябва да гледаме само българския национален интерес. Дори в проваления бюджет има записани 19 милиарда лева нов дълг. За тези 19 милиарда нов дълг трябва да прибавим още 1 милиард, който ще бъде директен подарък за Украйна. Тези пари ще бъдат платени от